Здравейте и добре дошли в първия епизод на подкаста "Не е това, което изглежда". Аз съм Поля и в този подкаст ще си говорим за доста широка гама от теми, като личностно развитие, самочувствие, депресии. Ще стигнем чак до реклами, маркетинг и доста други нещица, които вълнуват тревожния женски мозък. Мисля да обсъждаме и това как да бъдем малко по-емоционално интелигентни за нашето поведение, възприятие към света, за азът и азът в социума. Реално основната тема, която ме инспирира да започна да правя този подкаст, и тя е стиловете на привързаност при възрастните. За тези от вас, които не са запознати, това са едни модели на поведение, но за това ще си говорим малко по-късно. Разбира се, в някакъв момент ще засегнем и теми като тревожността и паникатаки. Те поне вече са доста по-широко коментирани в България, но темата за стиловете не е толкова, затова искаме да я коментираме малко повече. Тъй като когато аз се сблъсках с нея за първи път, всички книги, статии, подкасти и видеа бяха на английски. Интересно защо това не е тема, която е обсъждана в България. Не смятам, че е табу, по-скоро не е достатъчно проучвана. Аз съм си говорила с мои приятели по тази тема. Някои от нещата имаме доста различни, но за други доста сходни мнения. По принцип можете да намерите малко информация в българския интернет по темата за стиловете на привързаност, но смятам, че на английски може да намерите доста повече. Долу в описанието ще оставя полезни линкове, които съм чела, слушала или гледала. И ако се интересувате, можете да разгледате по-подробно. Но като цяло смятам, че това е една доста добра и интересна тема, която можем да обсъждаме заедно. Преди да започна с темата реално на първия епизод, бих искал да направя два големи дисклеймера. Първият е, че най-вероятно ще използвам доста англицизми. Знам, че на някой от вас това няма да им е много приятно. Не, че български език е беден, изобщо дори, но все пак информацията на английски за тези теми е доста по-обширна. Втория и много по-важен дисклеймер е, че подкастът е единствено и само с развлекателна цел. Аз съм си направила ресърча по темите и бих искала да споделя своето мнение, да разпространя малко повече информация и като цяло да не ни е страх да се опознаваме сами себе си. За следващите епизоди на подкаста съм си намислила да поканя някои от моите приятели, които се развиват в абсолютно различни сфери, имат различни интереси. Някои са в маркетинг средите като мен, други са доктори, трети се занимават с изкуство, четвърти са програмисти и като цяло смятам, че ще е доста разнообразно. И ще бъде интересно да коментираме теми, които са ни от полза. Пък когато съм сама, ще коментирам теми, които пряко ме вълнуват и са ми на дневен ред. Тук в първия епизод бих искала да ви разкажа и как реално се запалих по тази тема и какво е моето мнение по въпроса. Съвсем случайно ми попадна клип на един американец, който разказваше за един от стиловите и неговите симптоми. Почти веднага се разпознах и започнах да търся малко повече информация, като разбира се самодиагностицирах с един от стиловете, а именно тревожният, но за това ще говорим малко по-натам в епизода. Какво всъщност са тези стилове на привързаност и как се формират? Тази теория е разгледана за първи път от британския психоаналитик Джон Болби, според когото децата от ранна детска възраст си създават несъзнателен механизъм за оцеляване и точно това е техният начин да се справят с различни травми и тригъри, които се появяват в ситуации на дистрес. Реално това са модели на поведение и отношение към нас самите, към околния свят, нашите приятели и нашето семейство и бъдещи партньори. Може би се досещате, че първата привързаност на едно дете е с неговите родители и затова е толкова важно емоционалното ни здраве, тъй като когато сме деца, тогава сме най-крехки и най-уязвими да образуваме нездравословен или токсичен стил на привързване. Като има различни фактори, които могат да влияят на образуването на нездравословен такъв, а именно когато нашите родители не срещат нашите емоционални или физически нужди, и как се разрешават конфликтите и проблемите между родителите в семейството. Мога да ви дам пример за несрещане на емоционалните нужди на едно дете. Това биха били неглижиране, непостоянно внимание или наказване. Като разбира се, стиловете на привързаност не са константа. Ние ги научаваме като деца и след това ги пренасяме в своите взаимоотношения като възрастни, но те не ни определят на 100% като хора. Могат да бъдат променени от средата, в която сме, от хората, с които взаимодействаме, имат си и своите нюанси.
Разделят се на две основни групи – сигурен стил на привързване и несигурен такъв, като сигурния е този, в който хората не са изпитвали много неприятни или травмиращи ситуации като деца. В повечето случаи те са доста уверени в себе си и могат да се чувстват достатъчно добре, както сами, така и в компания, и да комуникират ефективно, да изказват своите проблеми и нужди и не се чувстват неудобно, когато трябва да разкриват емоции и да бъдат уязвими или да показват близост с хората. Другата група са несигурните стилове, които са три. Тревожен, избягващ, амбивалентен или тревожно избягващ. И трите стила са образувани от страх от изоставяне и недостатъчност в ранна детска възраст. Първият е така нареченият тревожен стил, той се намира в един край на спектъра. Вторият основен е избягващ, той е в другия край на спектъра. И двата са точно противоположни, а по средата между тях е амбивалентният или този, който се нарича тревожно избягващ, и той съчетава в себе си тенденции и симптоми на двата стила. Всеки един от стиловете си има своите симптоми или така да кажем тенденции, с които се определя, и сега ще изброя някои от тях. Избягващият стил на привързаност е този, който се характеризира с силно чувство за самодостатъчност, и хората с такъв стил ценят много високо своята индивидуалност и независимост. Често биват определяни като малко по-хладни или малко по-студени, защото предпочитат да разчитат единствено и само на себе си. Избягват емоционална близост, потискат емоциите си и предпочитат да водят по-неангажиращи или повърхностни разговори, тъй като се чувстват неудобно да бъдат уязвими или да показват истинските си мисли и чувства. Вторият стил, а именно тревожният, се определя като този, който има високи нива на тревожност и обсесивни мисли. Те търсят често външна валидация и се оповават на външни фактори. За тях е по-комфортно да бъдат в компания, отколкото да бъдат сами. По-трудно могат да изразяват себе си, защото не се доверяват толкова лесно и не могат добре да изразяват собствените си нужди. Доста често прекалено много анализират отношенията с хората и техните действия, та дори и виждат най-малките промени в тона и интонацията. Често биват смятани за people pleasers, а друго нещо, което беше много интересно, когато го открих, е, че много учени твърдят, че хората, които имат този тревожен стил на привързаност, им е трудно да спят на тихо или тъмно, точно заради страха от изоставяне. Третият стил, амбивалентният, има тенденции на другите два. Хората с този стил могат едновременно да жадуват за близост, но и да се отдръпват много бързо заради силното чувство на самодостатъчност, както е при избягващият стил. И трите имат проблеми с разрешаването на конфликти, тъй като едните предпочитат да разрешават проблемите веднага, да ровят, да чувъркат, докато не се намери решение, а останалите да не коментират, да си замълчат, докато конфликтът се изпари. Тук има много пресен пример за една такава ситуация с моя приятелка, която се определя като амбивалентният или тревожно избягващият стил. Както ви споменах по-рано, аз съм се самодиагностицирала себе си като тревожен стил, тъй като мога да се припозная в много от симптомите и много от тенденциите. Но хората, които са с тревожен такъв, често страдат от паник-атаки и обсесивна тревожност и не могат да контролират собствените си чувства и емоции. Като основната цел на това, което искам да направя, е да ви запозная с темата за стиловете на привързаност, да открием своето токсично поведение и да се опитваме да избягаме от това, като се стремим да влизаме в графата на сигурния стил. За тези от вас, които имат интерес, ще сложа в описанието линк към един чеклист, създаден от психолог с най-популярната книга по темата, в която можете да придобиете представа към кой от стиловете клоните. И това е всичко за епизода за днес. Надявам се да ви е било интересно и ще се видим в следващия епизод.